Здравейте, уважаеми гости! Аз, Робин Уан, първият телефонен робот на Офис Уан, искам да ви приветствам с добре дошли на Зимната академия на директорите. Ние от Офис Уан работим активно с училища и детски градини, на които помагаме да изградат и оборудват една модерна, функционална и вдъхновяваща учебна среда. От съвременния интериор на класната стая до последно поколение високотехнологични решения, ние сме партньор, който дава цялостни решения и ги реализира. Всяка година издаваме своя специализиран каталог Модерното училище. Той съдържа над 5000 продукта, които напълно удовлетворяват потребностите на съвременното училище или детска градина. От собствено производство образователни материали, през STEM и Монтесори артикули и продукти за часовете по изкуства или спорт, до разнообразие от ергономични детски мебели и високотехнологично оборудване, в каталога ще откриете един цял нов свят за образователната среда. Селекция от предложения от каталога е изложена в нашия STEM демонстрационен център. Със своята площ от над 500 квадратни метра, той е най-големият в цяла България. В Офис Уан предлагаме всичко необходимо за една технологична и дигитализирана класна стая. Очилата за виртуална реалност Red Box карат уроците да оживеят. Те дават на учениците възможност да стъпят на Луната и да се разходят из космоса, да посетят забележителности във всяка точка на света, да наблюдават исторически битки и да се запознаят отблизо с най-различни култури. Важен инструмент за всяка съвременна класна стая е интерактивната дъска или дисплей, даващ изобилие от възможности за работа в клас. Ексклузивен представител сме на марката Hikvision за България и предлагаме интерактивни дисплеи в различни размери, компютърни модули и уеб-камери, които са неизменна част от високотехнологичната класна стая. Една от основните функции е вграденото приложение Бяла дъска с възможност за разпознаване на форми и текст, разделяне на екрана до две части, писане с два цвята посредством писалка, запис и мрежово споделяне чрез QR код. Няма как да не споменем и роботите, тези малки приятели, които са полезен продукт за развитието на уменията и мисленето на всяко едно дете. За най-малките предлагаме Ботли и M-Tiny. Те помагат за развиването на логическото мислене на децата и способностите за решаване на проблеми, както и разбирането на причинно-следствената връзка, като и двата робота се програмират без нужда от дисплей. Dash е подходящ за деца от началните класове, като поставя началото на уменията за реално програмиране чрез безплатни приложения и софтуер за начинаещи и за по-напреднали. Роботът Pixel е интерактивен домашен любимец куче. Мълчуганите могат да го научат да лае, да променят цвета си, да маха с опашка и всичко това, докато се забавляват. Роботите Arty и Arty Max също могат да се използват от учениците в началните класове. Освен че развиват у детето умения като основно програмиране, също служат като помощници в ученето по геометрия и алгебра. Вече напредналите малки програмисти могат да използват и различни езици като Python, C++, JavaScript, за да разработят уменията на своите роботи. Cody Rocky комбинира софтуер и хардуер, позволявайки на децата да учат програмиране докато играят и създават. Използвайки M-Block, блоково базиран софтуер, така и програмиране на Python, Cody Rocky хваща децата за ръце и ги води в света на авангардните технологии с вградените функционалности, като изкуствен интелект и интернет на нещата. Перлата в короната на портфолиото ни от роботи е хуманоидният Nao. Той дава абсолютна свобода при програмиране, свързва се с Bluetooth и Wi-Fi, има адаптивно придвижване, изправя се самостоятелно, има камери и високоговорители, които го правят идеален за комуникация с хора. Представяме ви любимите детски конструктори с марка Engino, на която ние сме ексклузивен представител. Те са създадени от учители с концепцията да вмъкнат STEM принципите на обучение в игрите. Чрез тях децата могат да научат за закона на Нютон, как работят лостовете и макарите, да се превърнат в малки инженери и да построят мост, виенско колело или дори Айфеловата кула. Не на последно място, учениците имат възможност сами да сглобят робот, а след това и да го програмират. И всичко това, докато играят с конструктор, любимо занимание на много деца. Високотехнологично попълнение, подходящо за ученици и студенти в най-различни сфери, са 3D скенерът и 3D принтерът. Професионалният 3D скенер е оборудван с модернизиран проектор и инфрачервени камери с висока разделителна способност. 3D принтерът впечатлява с невероятните си възможности и ултракомпактен дизайн. Съвместим е не само с персоналните компютри, а и с таблети и смартфони.
Освен за улеснение на хората, технологиите трябва да се използват и за подобряване на околната среда, а това може да стане с различните екотехнологии. Освен комплекти, показващи всякакви видове възобновяема енергия, ние предлагаме и един уникален артикул, а именно водородна кола. Учениците ще могат да сформират екип, който да я построи и подобри, след това и да участва в национално състезание срещу други отбори, а защо не да представи и страната ни на световно ниво. Микроскопите са незаменим помощник във всеки научен кабинет. При нас ще откриете огромно разнообразие от по-бюджетни и по-висок клас модели. Дигиталните микроскопи дават възможност за разглеждане на обектите отблизо на екрана на микроскопа, компютъра или интерактивния дисплей в стаята, така че да се вижда от целия клас. От Office One може да закупите също телескоп, който ще позволи на младите учени да изследват природните чудеса на Земята, Луната и звездите. Сензорите на Data Harvest свързват реалния и дигиталния свят. Те дават възможност на децата да проследят чрез експерименти как въздухът, водата и температурата влияят на заобикалящия ни свят. Резултатите пък могат да се проследят в дигитален формат. И въпреки богатия асортимент от технологични решения, не трябва да забравяме за класическите методи за преподаване, а именно практическите опити, демонстрирани чрез комплектите на NTL, включващи всичко необходимо по дадена тема. За да бъде вдъхновяваща и функционална, модерната класна стая трябва да бъде оборудвана освен с висококачествена техника и с подходящи мебели. Нашият екип от специалисти в отдел интериорни решения може да пресъздаде вашата интериорна идея в идеен и 3D проект и да я реализира с висококачествено обзавеждане от собствени марки или доверени световно утвърдени производители. При нас ще откриете всичко необходимо за един напълно оборудван научен кабинет. Ученически столове, експериментални маси, захранващи и измерващи устройства, всякакви видове продукти за физични и химически опити, както и учебни табла и помагала. Проектирането на кабинета се случва според вашите предпочитания и възможностите на пространството, а монтажът и техническите инструкции се дават на място от наш специализиран екип. Създайте един вълнуващ свят за учениците, превръщайки класната стая в произведение на изкуството. Изберете от огромно разнообразие от стикери, тапети и други продукти, изработени в собствената ни печатна база. Ако пък имате собствена идея за дизайн, вашият персонален акаунт менеджер в Office One ще ви помогне да я реализираме заедно. Изделията от нашата печатна база се отличават с високо качество. Технологията на брандиране е дигитален печат, който е изключително дълготраен. Нашата производствена база предлага изгодни условия на продукти и услуги дори в много малки тиражи и при избор на индивидуални дизайни. Доверете ни се за изграждането на една съвременна, вдъхновяваща и модерна образователна среда още днес. Благодарим ви за вниманието! Приятен и ползотворен ден на всички гости от мен, Робин Уан, и от целия екип на Office One. Thank you.